Приключенията на Галивер, Джонатан Суифт, глава 3. Авторът забавлява императора и благородниците от двата пола по твърде необикновен начин. Описва се забавленията в Лилипутския кралски двор. Авторът получава свободата си, която му се дава при известни условия. Моята кротост и добро поведение до там спечелиха обичта на императора и двора му, пък и изобщо на войската и народа, че у мен си породи надежда за скорошно освобождение. Използвах всички възможни средства, за да поддържам това благоприятно настроение. Местните хора постепенно престанаха да се страхуват от мен. Понякога ляках на земята и позволявах на петима-шестима от тях да танцуват на дланта ми. И най-после момчета и момичета се осмеляваха да играят на крийница в косите ми. Сега вече бях напреднал в техния език, разбирах ги, можех да говоря. Един ден императорът реши да ми развлече с няколко народни зрелища. В това отношение те надминаваха всички народи, които познавам както по умение, така и по великолепие. Най-много ме забавляваха въжеиграчите, които танцуваха върху тънък бял конец, опънат на около 2 фута и 12 инча от земята. Ще помоля търпеливия читател да ми разреши да разкажа по-подробно за тях. В тези развлечения участват като артисти само онези, които се стремят към големи служби и особеното благоволение на двора. Обучават ги в това изкуство още от младини и те не са непременно от благородни семейства, нито пък винаги имат солидно общо образование. Когато се освободи някоя висша длъжност поради смърт или изпадане в немилост, което често се случва, петима-шестима домогващи се до тази служба подават молба до императора, им се разреши да забавляват негово величество и двора с танци на въже. И който подскочи най-високо, получава длъжността. Твърде често и на самите първи министри се заповядва да покажат умението си и да убедят императора, че не са загубили способностите си. На Флим Нап, министър на съкровището, също се разрешава да подскочи на опънатото въже, поне един инч по-висок от който и да е сановник в цялата империя. Виждал съм го да се премята през глава няколко пъти едно след друго върху дъщица. Закрепена на въжето, което не е по-дебело от обикновен нашенски канап. Моят приятел Рео Дресъл, главен секретар на личния кабинет на императора, е по мое мнение, ако не съм пристрастен втори след министъра на съкровището. Останалите висши държавни чиновници са почти на едно равнище. При тези развлечения често има смъртни случаи. В архивите са записани голям брой подобни нещастия. Аз сам видях как двама-трима от състезателите си счупиха ръка или крак, но опасността е още по-голяма, когато самите министри получат заповед да покажат своята ловкост, тъй като старайки се да надминат себе си и съперниците си, те се напрягат до там, че едва ли има някой измежду тях, който да не е падал поне веднъж, а неколцина са падали по 2-3 пъти. Уверяваха ме, че година-две преди да пристигна в Лилипутия, Флим Нап щял да си щупи врата, ако не би опаднал върху една от кралските любовници, която случайно си била излегнала под въжето ми, котила удара като възглавница. Има също така едно друго развлечение за особени случаи. Това представление се играе само пред императора, императрицата и първия министър. Императорът слага на масата 3 тънки копринени нишки, 6 инча дълги. Едната е синя, другата червена и третата зелена. Тези конци са предназначени и за награда на онези, които императорът е склонен да отличи в знак на особено благоволение. Церемонията се извършва в тронната зала на Негово Величество, където участниците трябва да преминат през изпитание по ловкост, съвсем различно от първото. В никоя страна, нито в стария, нито в новия свят не съм виждал нещо подобно. Императорът държи с две ръце пръчка в хоризонтално положение, а състезателите се приближават един по един по няколко пъти от едната до другата страна. И или я прескачат, или пропълзяват под нея. Според това, дали пръчката е вдигната високо или свалена ниско. Понякога императорът държи един край, първия министър е другия. Понякога министърът я държи сам. Който играе роля да си най-пъргаво и издържи най-дълго на скачане и пълзене, се награждава с синята копринена нишка.
Следващия получава червената и третият зелената. Тези нишки се носят опасани два пъти около кръста и рядко ще видите високопоставена личност, която да не е декорирана с някой от тях. Аз, Корнелия Николова, Кони, Кони при Каскочет, ви напомням да се абонирате за канала, натискайки червения бутон дясно и да харесате клиповете с различни произведения за слушане. Може да оставите коментари какви произведения бихте желали да качвам, мнения, въпроси относно канала. Кони при Каскочет. Благодаря ви предварително за отделеното време. Тъй като ежедневно разкарваха пред мен армейските коне, както и конете от кралските конюшни, те престанаха да се плашат и идваха до самите ми крака, без да се стряскат. Издачите ги караха да прескачат ръката ми, която слагах на земята. А един от императорските ловци прескочи със своя едър жребец с крака ми, обут в обувка, който беше наистина огромен скок. Един ден и аз имах щастието да забавлявам императора по твърде необикновен начин. Помолих го да нареди да ми донесат няколко пръчки, 2 фута дълги и дебели, колкото обикновен бастун. Негово величество заповяда на главния надзорник на горите да даде надлежните разпореждания и на следната сутрин 6 дървари пристигнаха 6 коли, всяка теглена от 8 коня. Взех 9 пръчки и ги забих здраво в земята, така че да се образува 4-ъгълна фигура с площ 2,5 квадратни фута. Взех 4 други пръчки и ги завързах хоризонтално от ъгъла на около 2 фута от земята. После прикрепих носната си кърпа на 9-те пръчки, които бяха забити отвесно, и изтеглих от всички страни, докато се опъне като кожа на барабан. А 4-те хоризонтални, които като ограда стърчаха 5 инча по-високо от кърпата, служиха като ограда от всички страни. Когато свърших работата си, помолих императора да изпрати взвод от най-добрите си конници. 24 на брой да отидете да се обучават на тази площадка. Негово величество одобри предложението и аз вдигнах войниците горе един по един, както бяха въоръжени и въседнали конете, заедно с съответните офицери, които щяха да ги обучават. Щом се строиха, те се разделиха на 2 отряда и представиха една показна схватка, стреляха в стъпи, стрели, измъкнаха мечовете си, бягаха и се преследваха. Нападаха и отстъпваха. С една дума показаха най-добрата военна дисциплина, каквато съм виждал. Хоризонталните пръчки предпазваха конниците и конете да не паднат от сцената. Императорът бе така възхитен от представлението, че заповяда то да бъде повторено няколко пъти през следните дни и веднъж пожела да го вдигна, за да даде знак на войниците да започнат. С големи усилия той успя да предума императрицата да ми позволи да я вдигна със стола и на 2 ярда от сцената, откъдето можеше да гледа цялото представление. За мое щастие не се случи никаква заплуха по време на тези забавления. Само веднъж. Бойният кон на един от капитаните, както риеше с копитото си и проби дупка в кърпата ми, кръкът му се хлъзна в нея, той се бори, издача си и сам падна. Веднага помогнах и на двамата, покрих дупката с едната си ръка, с другата свалих конниците по същия начин, по който ги бях вдигнал горе. Конят, който падна, се бе навехнал левия преден крак, но издачът остана невредим. Закърпих носната си кърпа, доколкото можах. Обаче вече не разчитах на здравината и за подобни рисковани зрелища. 2-3 дни преди да получа свободата си, по време когато забавлявах двора с подобни представления, пристигна вестоносец да съобщи на негово величество, че никой от сина от неговите поданици, минавайки близо до мястото, където бях заловен, видели голяма черна маса със странна форма, която лежала на земята. Средната й част достигала на височина човешки ръст, а краищата й се простирали наоколо в кръг, вземайки площ по-голяма от спалнята на негово величество. Не било живо същество, както отначало се страхували, тъй като странният предмет лежал неподвижно на тревата и някои от тях го обиколили 2-3 пъти. Неколцина се покачили на раменете на другарите си и стъпили на върха, който бил равен и плосък. Тропейки с кръка по него открили, че отвъд 3 кухо. По тяхно скромно мнение, този предмет вероятно принадлежал на човека планина и ако било угодно на негово величество, те биха се взели да го пренесат само 5 коня.
Веднага разбрах за какво се отнася и много се зарадвах да чуя тази новина. Изглежда, че когато след корабокрушението съм стигнал до брега, бил съм толкова замаян, че преди да дойда до мястото, където легнах да спя шапката ми, която бях притегнал с връв под брадичката, докато гребях и се беше държала през всичкото време, докато плувах, паднала, когато съм излязъл на суша. Вероятно, по някаква случайност, връвта се е скъсала, без да се бележа. И аз си мислех, че съм загубил шапката си в морето. Помолих настоятелно Негово императорско величество да даде заповед да ми я донесат колкото възможно по-скоро, като му обясних какво представлява намерения предмет и за какво служи. На следния ден коларите я докараха, но не е в твърде добро състояние. Бяха пробили две дупки в периферията на инче половина от тръба и бяха закачили две куки в дупките. Тези куки били вързани за хамута с дълго въже и така шапката ми била влачена над половин английска миля. Но тъй като полето в тази страна е изварено гладко и равно, беше се повредила по-малко, отколкото очаквах. 2 дни след тази случка на императора, който бе заповядал частите от войската, квартируващи в и около столицата да бъдат в бойна готовност, му хрумна да се позабавлява по твърде странен начин. Той ме помоли да застана като древния колос, колкото е възможно по-разкрачени крака. После заповяда на своя генерал, той беше стар, опитен военачалник и голям мой покровител, да построи войските в сгъстен строй и да ги прекара в параден марш между краката ми. Пехотата маршируваше в редици по 24 души, а конницата минаваше в редици по 16 под звуците на барвани, с развети знамена и насочени напред копия. Тези войска се състоеше от 3000 пехотинци и 1000 конника. Негово величество бе дал заповед по време на парада всеки войник да спазва под страх на смъртно наказание най-строго приличие спрямо моята личност. Това обаче не попречи на някои от по-младите офицери да вдигнат очи нагоре, когато минаваха под мен. И да си призная истината, панталоните ми по това време се намираха в такова лошо състояние, че даваха повод за смях и възхищение. Бях изпратил толкова много изложения и молби за освобождаване, че Негово Величество най-после постави въпроса на обсъждане в личния си кабинет и след това Държавния съвет, където против искането ми се обявил единствено Скайреш Болгулам, който без никакво предизвикателство от моя страна бе благоволил да стане мой смъртен враг. Но въпреки неговите възражения, предложението бе прието от целия съвет и утвърдено от императора. Този министър беше гълбет, т.е. главен адмирал. Ползуваше се с доверието на господаря си, имаше опитност в държавните дела, но беше винаги в мрачно и кисело настроение. Здравейте, мили приятели! С удоволствие ви съобщавам, че имате вече възможността да слушате литературните произведения от канала Кони и приказкочет, първи, преди всички останали. Как да направите това? Натиснете бутона Стани член. Така ще можете да подкрепите финансово вашият любим канал за слушане на книги. Средствата ще бъдат използвани за закупуване на техника за подобряване на качеството на клиповете на канала. Благодаря ви, че лайкате и се абонирате за канала ми. Както и да е, най-после го убедили да отстъпила, той успял да издействува, да го натоварят със съставането на договор, по силата на който щях да бъда освободен и в който трябваше да се закълна, както само определи всички условия в него. Този договор ми бе донесен лично от Скайреш Болгулам, придружен от двама подсекретари и няколко високопоставени личности. След като ми прочетоха условията, поискаха да се закълна, че ще ги изпълнявам. Най-напред по обичай на собствената си страна и след това по начин на предписано техните закони, като държа десния си крак в лявата си ръка и поставя средния пръст на дясната си ръка на темето, а палеца върху крайчеца на ухото, но тъй като читателят може би ще полюбовисува да научи нещо за стила и начин на изразяване, присъщи на този народ, както и да узнае условията, при които ми бе възвърната свободата, аз доколкото можах преведах дословно целият документ и го представям тук на читателите си. Голбасто Момарен Евламе Гордило Шефин Моли Ули Гуе, всемогъщият император на Лилипутия, радостта и ужасът на Вселената, чието владения се простират на 5000 плъст дръги, обиколка около 12 мили,
Чак до края на земното кълбо, цар на царете, по-висок от всички синове човешки, владетел, чийто нозе стига до центъра на земята и чиято глава опира в слънцето и кимнали с глава коленете на всички земни царе се разтреперват, ласкав като пролет, приятен като лято, благодатен като есен, страшен като зима. Негово върховно величество предлага на човека планина, пристигнал напоследък в нашите небесни владения, следния договор, който той с клетва ще се задължи да изпълнява. Първо, човекът планина не ще напуща нашите владения без наше разрешение, подпечатано с нашия голям печат. Второ, той не ще се осмелява да идва в нашата столица без наша изрична заповед. И в такъв случай жителите ще бъдат предупреждавани 2 часа по-рано, за да се приберат по домовете си. Трето, гореспоменатия човек планина ще се разхожда само по главните ни пътища и не ще се опитва да ходи или ляга по ливади или житни ниви. Четвърто, когато се разхожда по споменатите пътища, той ще бъде крайно внимателен да не стъпи върху тялото на някои от любимите ни поданици, конете или колите им. Нито ще вземе в ръце, когато и да било отгоре казаните наши поданици, без тяхно лично съгласие. Пето, когато се наложи да се изпрати бързо съобщение, човекът планина ще бъде длъжен да носи в джоба си вестоносеца и коня му, като прави по 1 6-дневно пътуване всеки месец и връща невредим поменатия вестоносец, ако това се изисква при нашата императорска особа. Шесто, той ще бъде наш съюзник срещу враговете ни от остров Блефуску и ще направи всичко каквото може, за да унищожи флотата им, което сега се готви да нахлуе в страната ни. Седмо, казаният човек планина ще помага през свободното си време на нашите работници и ще им се действува, като ги улеснява да втикат някои големи камъни, за да се облицоват оградата на главния парк и други наши кралски огради. Осмо, гореспоменатия човек планина ще представи в срок от 2 месеца точно измерване обиколката на границите на нашите владения, като обиколи брега и го пресметне в свои крачки. Последно, след като положи тържествена клетва, гореспоменатия човек планина ще получава дневна дажба от храна и напитки, достатъчни за изхранването на 1728 наши поданици, ще има свободен достъп до нашата кралска особа, ще получи и други отличия в знак на нашето благоволение. Съставено в нашия дворец Белфа Баурак на 12-я ден от 91-я месец на нашето царуване. Заклех си и подписах този договор с голяма радост и задоволство, макар и да намирах, че някои от условията бяха под достоинството ми. Но това се дължеше изцяло на злата воля на великия адмирал Скайрейш Булгулан. Веднага след това катанците на виригите ми бяха отключени и аз бях напълно свободен. Сам императорът ми оказа честа да присъствуват лично на цялата церемония. Аз му изразих благодарността си, като се проснах по очи пред него, но той ми заповяда да стана и след много ласкави фрази, които, за да не бъда упрекнат суетност, няма да повторя. Добави, че се надявал да бъда полезен слуга и да слуша с всички милости, с които вече ме е дарил или с които би ме удостоил в бъдеще. Любезният читател вероятно е забелязал, че в последното условие за моето освобождаване императорът обещава да ме снабдява с храна и напитки достатъчни за изхранването на 1728 лилипути. След известно време запитах един приятел от кралския двор как се определили това число и той ми каза, че математиците на негово величество, след като измерили ръста ми с помощта на квадрант и намерили, че той надвишава техния по отношение 12:1, заключили от подобието на телата ни, че моето тяло трябва да има обем 1728 пъти по-голямо от техните тела и следователно ще се нуждае от толкова храна, колкото е необходима за такова число лилипути. От тук читателят може да добие представа за изобретателността на този народ, както и за разумното и точно стопанисване на имуществото от този толкова велик владетел.